Защо вече над 10 години столичната община не може да се справи с проблема с бездомните кучета? Какви мерки се взимат и какво още трябва да се направи? Гледайте в това издание на Местно време. Защо повечето страни по света нямат проблем с бездомните кучета? Имат го предимно държавите от Средиземноморието – Италия, Гърция и Турция. В Великобритания, Германия и Франция, както и в Америка, проблемът много отдавна не е на дневен ред. Основните причини са образованието, ефективно приложените мерки и културата на отношение към животните. У нас тази култура липсва. Категорични са всички, които се занимават с актуалния вече над 10 години проблем. За решаването му столичната община харчи средства по различни програми в размер на милиони левове всяка година. В началото на тази, заместник кмета на София Мария Бояджийска обяви, че започва ударна кастрация на бездомните кучета. Поставената цел беше 5000. Към момента бройката е почти изпълнена. Само на територията на столицата кастрираните кучета от началото на 2012 година са 3400. Къде обаче са пропуските на програмата и защо проблемът остава нерешен? Ние от няколко години стоим на едно плато от 10 000 кучета в града и не можем да слезем под него, просто защото количеството кучета, които изчезват от улицата по някаква причина годишно, се равнява на количеството кучета, които се изхвърлят на улицата и оцеляват годишно. Хората не осъзнават, че при тази бройка не са тези точно животни проблеми. Основен проблем са домашните животни. Защото ако в София има 10 000 бездомни животни, то домашните са близо 100 000, това е по неофициални данни. Значи, ако се регистрират всичките, излезе поне 150 000. Аз лично и като ветеринарен лекар, и като директор на Екоравновесие съм за масовата кастрация. Стопаните им вместо да си кастрират кучета, ги изхвърлят по детски градини, по площадки. Каквото и да прави общината с животните на улицата, реално погледнато, източник след като не е ликвидиран, проблема ще съществува. Кастрацията на домашните кучета е първата стъпка към решаването на проблема с уличните кучета, защото според мен поне по-голямата част от домашните кучета са изхвърлени, от уличните кучета са изхвърлени домашни кучета. Този непрекъснат приток на нови и нови животни на улицата всъщност прави нашите усилия да решим въпроса безсмислени. Най-важното нещо е да почнат хората с домашни любимци да кастрират кучетата си, за да не се появяват нежелани кучета, които да бъдат изхвърлени на улицата, оттам да се получават тези глутници и оттам хората да живеят в страх, че могат да бъдат нападнати. Тази година, особено в момента от последните 3 месеца, аз твърда, че има бум на нежелани родени кученца. Новият приток на кучета е основен проблем. Това е Кияра. А това – Точка. А това е кучето с цвят на бездомник от улица Иван Асен. Ако програмата Кастрира и върни работи успешно до края на техния живот, по улиците на София вече не би трябвало да е останало нито едно бездомно куче. Ето тази снимка е правена в София в средата на ноември. Тази също. И тази също, само че няколко дни по-късно. Всички тези кучета са плод на нашата човешка безотговорност. 80% от кучетата в Покров са изхвърлени бебета. Доказателство за това е и ето това хъски, което виждате. И явно то е изхвърлено, защото не е от чистокръвна порода и стопаните му не са успели да вземат пари за него. Друг проблем са дворните кучета от покрайнините на града, които също допринасят за увеличаването на броя на бездомните. За съжаление, при дворните кучета процентът на кастрираните животни е много по-нисък, отколкото при домашните любимци в града. Повечето от хората си мислят, че след като животното е вързано на една верига на двора, то освен хляб и вода от време на време няма нужда от никакви други грижи. И разбира се, нормално е такова едно животно да се, ако е женско да забремене, ако е мъжко да избяга и съответно да заплоди други женски или бездомни женски. И когато, примерно, женското животно, което е вързано на двора, роди 5 или 10 малки кученца, в повечето случаи собствениците, вместо да се замислят това да не се повтаря, те просто изхвърлят тези животни или в града, когато станат вече на месец и половина и бъдат отбити, или пък
предприемат други едни варварски общо заето действия, които за тях са много по-правилни, отколкото да кастрират дворното куче. И ги давят в реката или ги хвърлят някъде, или намирали сме изхвърлени в нейлонови турбички живи кученца. Столична община от началото на годината е провела поне 3, 4, 5 кампании по безплатни кастрации в крайградските райони на общината, където освен кастрациите, които се извършиха безплатно, чипирането, което се правеше безплатно от неправителствени организации, от Екоравновесие общинското предприятие, се правиха и разяснителни кампании на хората какво ще донесе това за тях, какво ще донесе това изобщо за цялата община и какъв е смисъла да се прави това. Повечето хора бяха съпричастни. И между другото, процента на кастрираните кучета се оказа доста висок. През април тази година се чуха много обещания, гарантиращи решаването на проблема. От наредбата за приютите ще се махне онази част, която ще вкарва животните в телени заграждения, подобни на концлагери, в които тези животни няма да могат да оцеляват, тъй като това очевидно предизвиква социално недоволство сред една част от населението. Какво се случи 8 месеца по-късно? Новият приют все пак беше построен по променената наредба 41. Това се случи за ужас на всички защитници на животни. Те излязоха на протест пред общината и предизвикаха напрежение с първото си посещение в приюта. Всичко, което се прави, е незаконно. И не е на първа инстанция наредбата паднала, а на Висшия административен съд. И остава само 5 членката да потвърди, след което ще водим дело за незаконосъобразност на строежа и ще бъде закрит този приют. Заедно с общината поканихме едни страхотни хора от Румъния и организирахме тук един прекрасен семинар в Столичната община, в които хората с най-успешната кастрационна програма в Европа и въобще хората, които се дават за пример, SOS Dogs Орадя се казват, тези хора дойдоха тук да разказват какво правят. И те дадоха концепцията за отворен приют, което е нещо като едно поле с езерце, в което животните се пускат свободни. Концепцията без клетки, така че се намалява агресията, няма болести. Страшно много интересни неща. Предполагам, че цяло предаване може да посетите на това. Докарахме тия хора, след което започнаха да се случат едни много различни от предложеното от тях решения, които да се наричат със същите имена. В момента този приют по някаква причина се нарича отворен приют. Отворен приют не може да бъде приют, който има решетки и клетки, и това няма нищо общо с концепцията за отворен приют. Изграждането, въвеждането в експлоатация и регистрацията на животновъдните обекти, в това число и приютите за безстопанствени животни, се извършва съгласно членове 135 и 137 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Приюта за безстопанствени животни в Горни Богров има удостоверение за регистрация, съгласно член 137 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност, от началото на месец ноември тази година. Приютите наистина не са решение. Разбира се, има животни, които няма как да бъдат върнати обратно на улицата. Аз лично не мога да си представя приют за 10 000 животни, за 10 000 кучета. Отделно, че няма смисъл от построяването на едни такива приюти, защото с това, което споменахме и преди за непрекъснатия приток на нови животни, именно от нас, безотговорните хора, а не родени на улицата, ще направи такова ново начинание напълно безсмислено, защото след като приберем тези 10 000 кучета, буквално след 2 години ще имаме 10 000 нови кучета. Какво правим с тях? Тези, които писаха наредбата, първо не се допитаха до неправителствените организации, а и второ не оцениха ситуацията в България, че е доста по-различно, колкото в Германия. Идеята на един приют в Западна Европа е, че това е място за временно пребиваване на животните, а не за постоянно пребиваване. Тоест, идеята е, че там едно кученце, имате 10 клетки, попада кученцето вътре, до един месец то се осиновява от някой или от неправителствена организация, или от частно лице. Малко са животните, които престояват повече от месец. В България обаче нещата не стоят така. Интересът към осиновяването е малък. Кучетата във външните клетки в Сесовци са там по сигнал за агресивност. Ако не бъдат осиновени, набедените за агресивни кучета не се връщат на улицата, а остават в приюта. По думите на доброволци от неправителствени организации, там съдбата им не е добра. Болести, мизерни условия и липса на хуманно отношение. Пример за това е случаят с кучето Нели. Една доброволка я видя в един вторник и в четвъртък отиваме да видим кучето. Видяхме съвсем малко, но доктора ни я убеди, че кучето е много добре и че ще му пръсне едно шпрейче, както той се изразява, и то ще бъде наред. Ние
ние искахме да видим това, но той ни изгони от приюта. След което в събота ние отидохме и аз влязох в клетката и видях, просто всичко беше ужасно. Целият корем отдолу беше изяден, мирише на мърша, тя седяла страшно много дълго време така и успяхме с много молби да изкараме. Директорът на Екоравновесие твърди, че кучето е постъпило така и обвинява протестиращите неправителствени организации в развъждане на кучета и пиар на гърба на болни животни. Имаме протокол от проверката от БАБ. Кучето е влязло клинично здраво по документите, доказано е. Кучето е изведено в такова състояние. Хората не чакат. Искам да ви кажа, че когато се е вършило... За кучето беше важно. Искам да ви кажа, че кучето, когато го нараниха в клетката, случват се такива работи. Но това куче не ни беше дадено. Додек червата ни почнаха да му излизат. Боже. Това е. Понеже всяко куче, което влезе в приюта, му се прави досие и снимка. На първоначалната снимка на постъпването, кучето беше с тези тежки рани. Как ще влезе кучето такава рана? Така. И ще ви покажете снимките. Жалба от граждани. За да бъде намален броят на кучета в София, би трябвало да бъде прекратено общинското финансиране на сдружението на Ирина Николова. Такова няма. До този извод стигнах. Да, знаем и, че няма. До този извод стигнах, след като видях как нейни доброволци се опитаха да превърнат двора зад нашата жилищна сграда на улица Васил Рапилов, номер 12, в развъдник на кучета. Накратко схемата е следната. Заплодена кучка се настанява чрез поставяне на пластмасови съдови с храна в затулен двор. В двора се прави хралупа за малки. След като се родят няколко жалба. Това е жалба от граждани. Вие как ще коментирате? Да му помогна. Да помогна да вземе кучето ни кастрирано с 4 кучета. На 4 месеца Екоравновесие не е дошло да ги прибере. Аз отидох, помолих Долни Багров да ги приберат, но ме трябваше 10 дни да ги вакцинирам. Само това направихме. Искахме да помогнем да задържат кученца още 10 дена. Изхвърлиха ги на улицата, на асфалта. Пространството там и те се пръснаха. Това е жестоко отношение. Само 10 дни съм помолила. Немска фондация помогна за лечението на кучето, което в момента се социализира и търси осиновители. Липсата на прозрачност и ограничения достъп на доброволци са основните обвинения на протестиращите защитници на животни. Така, недоволството пред приюта в Сеславци се пренесе и пред новия приют в Горни Богров. Искаме полицейски терор. Неспазването на закона за защита на животни също е основно обвинение към Екоравновесие. Въпреки многобройните сигнали за неспазването му, санкции няма. За сега само предписание за намаляване на броя на кучетата в клетките и увеличаване броя на къщичките в Сеславци. Когато са правени проверки, закона за защита на животните се е спазвал. Сега винаги е имало жалби, на които сме откликвали, и не сме установявали нарушения на закона за защита на животните и закона за ветеринарно-медицинската дейност през последната една година. Никакви нарушения не са установени. Този обект се проверява доста редовно и спазват се изискванията. Не липсват и съмнения за насилие и нехуманно отношение към животните. В тази връзка беше и още едно обещание от 20 април 2012 година – зоополицията. Останахме изключително доволни от проведената среща, защото постигнахме консенсус в последните въпроси. Първо, в България ще има зоополиция, която ще следи за това да не се изоставят домашни животни, да няма насилие над животните и да има жесток контрол върху собствениците, недобросъвестните, повтарям, собственици на домашни животни. Мирослав Найденов обеща да направи зоополиция в България. Какво стана с това предложение? Към момента това е това ще е в бъдещето. Просто в момента не е възможно да се направи. И докато Министерството все още няма отговор, в чужбина постепенно развиват идеята. Малкълм Плант, който живее в Южна Америка, и Мария Павлова от Пловдив са на път да създадат гореща телефонна линия за насилие над животни. Мал вече е създал такава в Румъния. Мария се занимава с насилие над животни след случая с простреляното куче с отрязан език Божидар. Той и мима с отрязаните лапички са символ на жестокостта над животни в България.
Много природозащитници в България, това, което правят е, че те се занимават с приучаване на животни, гледането на животни, осигуряване на храна, на приемни домове и така нататък. Но това е само краткосрочна мерка, тъй като проблемът е много по-сериозен в България. Проблемът е, че просто съзнанието на хората е някакси отворено към насилието над животни и те просто смятат, че това е някакъв вид, едва ли не нормален начин на живот, да малтретираш животни и така нататък. Защо е различно? Защо няма животни на улицата в Западна Европа и в Щатите? Не е било винаги така. Редица програми са го направили да е така. И там няма животни на улицата, на които хората да крещят, да са жестоки с тях. Това не помага нито на хората, нито на животните. ФБР в Америка категорично застана за това, че хората, които тормозят животни, имат проблеми с психиката. И докато в Америка жестокостта над животни е рядкост, в Източна Европа е преобладаваща. Многобройни изследвания на Националната Линк коалиция и на университета в Денвър доказаха, че насилието над животни има пряка зависимост с насилието над хора на по-късен етап. Искаме Източна Европа да стане като Америка и като някои части на Западна Европа, където имаме проекта Линк. При него хората разпознават насилието над животни и то е свързано с насилието срещу хора. Има много потвърждения и изследвания по тази тема, основно в Съединените американски щати. Наистина има пряка зависимост между насилието над животни и насилието над хора. Всички масови убийци, изнасилвачи в детските си години са малтретирали животни. Всъщност това е вид заболяване, би го нарекал, в което човек се опитва да се докаже по-силен и използва по-слабите за целта. Мария и Мал вече набират доброволци, ветеринари и адвокати. Категорични са, че закона за защита на животните е написан добре и само трябва да започне да се контролира. Изхвърлянето на животни също се смята за нарушение. За зоополиция, тъй като правомощията ще бъдат съсредоточени в една институция. Глоби за изхвърлени кучета има в момента по наредбата на Столична община, наредбата за придобиване, притежаване и отглеждане на домашно куче компаньон. Глобата за първо нарушение от 150 лева. 150 лева глоба за изхвърлено куче достатъчно ли е? Ами, добре да попитате колко са глобените. 0. В цяла България за толкова години, откак е забранено да се изхвърлят животни, няма нито един глобен за изхвърляне на животно. Казват, че не могат да ги проследят. Ама това работа по проблема ли е? Друго решение на проблема е и данъкът за куче в размер на 24 лева. Собствениците се освобождават от него, ако кастрират любимеца си. При 24 лева годишна такса и една кастрация от порядъка на 100 до 150 лева в частен кабинет в София, стимулът е недостатъчен. Подкрепям масовата кастрация, защото това ще има дори с законодателни мерки, дори и да го наречем до някъде и с известна законодателна принуда. Защото това ще има двоен ефект. Първо, кучетата, които са кастрирани, живеят по-дълго, по-спокойни са и не страдат от редица заболявания, които имат некастрираните кучета. Няма да изброявам сега заболяванията. И второто, което е, ако кучетата са кастрирани, няма да има това масово изхвърляне на малки животни. Общината да вкара една елементарна наредба за задължителна кастрация. Оттам нататък съм убедена, че бабите вместо да тръгват и да борят и да звънят в екоравновесие колко кучета и кого са ухапали, ако това въобще е истина, ще седят и ще гледат кой си е кастрирал кучето и кой не. Според мен задължителната кастрация е изключително крайна мярка. Имайки предвид обаче пък така сериозната обстановка в държавата, може би е редно да се обмисли някакъв вариант. В никакъв случай не говорим за военно положение, с което не военните да идват от къщи да ви взимат кучето да го вършат кастрирано, говорим за поощряване и образователни програми. До сега масовата или задължителна кастрация не са били активно обсъждани. Не така стои въпросът с единния регистър на домашни животни. От Министерството твърдят, че е отворен за вкарване на данни, но всъщност, че ветеринарните лекари не вкарват данните. От Български ветеринарен съюз твърдят, че няма достъп. Аз ще си подам заявлението, когато видя регистър, който смятам за нормален, работещ и адекватен на обстановката. Значи, вашето куче рони до кравите на Живко Колев, примерно в Подгомер, някакси не ми се връзват.
Сега сме в една патова ситуация. Всеки обвинява другия, реално погледнато не се върши работа. От това никой не печели, пък най-малкото печели от животните. Нерешаването на проблема създава страх в обществото. Сигнали за агресивни кучета има всеки ден. Най-спокойно си минавам, без да предизвиквам кучета. И кое куче те е нападало? Ето това с правите уши. Той е водач явно. Имаше и още едно бяло куче. Те тук са, от другата страна има още две. В момента явно се греят на слънце и си добре. Ухапа ли те? Не, аз се съпротивлявах. Отстъпих, защото те тръгнаха да ме заобикалят, да ме нахапят. Ти какво направи, когато то тръгна към теб и по какъв начин тръгна кучето към теб? Първият път замръзнах, защото бях изненадан. В смисъл не знаех, че има кучета. И каза ли му нещо на кучето? Не издадох звук. Хранят ги. Аз съм виждал и друг човек да нападат, не само мене. Втория път минах нарочно от другата страна на улицата и те дойдоха до мене и се ме нападнаха вече както трябва. Минаха ми отзаде, едно отпреде, две отстрани и аз трябваше да отстъпвам настрани, да ритам, да ръкомахам. Подаде ли някакъв сигнал срещу тях? Значи, мой приятел е подал сигнал преди няколко дена. Вчера мислихме втори сигнал да пратим, не знам какво е направил точно. Но сме подали сигнал, точно за това место и за още едно място по-нататък. То как да контролираш хората да седиш тук да ми кажеш не храни кучетата? То при всяко заведение, около всяко заведение отзад, където се изхвърля храната, има кучета бездомни. Сега що не ви нападат вас? Тези кучета примерно трябва да седат зад ограда, а не да си се разхождат. И каза, зад ограда обаче във Фейсбук написа друго, че искаш да ги убиеш. Значи аз просто бях ефектиран от атаката. Нормално е да искам нещо да направя по въпроса. Елеонора е охапана от бездомни кучета. Тя дори успява да осъди общината. Една вечер се прибирах от работа и пред Министерски съвет минах и кучетата ме нападнаха в гръб. Неочаквано, изненадващо за мен. Аз съм човек, който обича кучета и никога не ме е било страх, че мен могат да ме нападнат. Казвала съм си, на мен това никога не може да ми се случи. Но ми се случи, както си вървях в гръб, двете, едното ме охапа по бедрото, другото зад коляното. Добре, че ме охапаха само поведнъж и избягаха. Въпреки това ми оставиха белези, имам белези от охапването, имах синина на единия крак 15 на 12 см и защо беше много брутално. Моето отношение е, че това, което съм чувала да призовават кучетата на улицата да се избият, съм против това. Защото аз самата имам куче, имам куче от 11 годишна. И смятам, че човешкото отношение, човещината на хората се изразява в отношението и към животните, и към хората. Ти не можеш да бъдеш човек към хората, към животните да си звяр. Защото сме свидетели на достатъчно жестокости, които са абсолютно необясними. И то и от деца, и от големи хора. За по-голямата част от обществото, животът на кучетата няма стойност. Категорична е Ина, която често получава критики, че гледа дете и куче. Докато е била бременна, често се е питали няма ли да изхвърли кучето. Семейството обаче е прочело много литература, която доказва положителното влияние на кучето върху здравето на детето и няма намерение да се отказва от лъки. Ти ако си възпиташ детето правилно, как да се държи с кучето, дали да се приближава въобще до кучетата, това е много по-важно, отколкото че кучетата са виновни. Хората сме виновни, не кучетата. Според мен децата също са толкова невинни, колкото и кучетата, толкова беззащитни. И за повечето хора едно дете е с по-голям приоритет. За тях кучетата са някакви животни, които нямат значение, за които не е нужно да се влага нищо за тях, да не им се помага, но всъщност не е така. Напротив, ако ти си способен да помогнеш на едно дете, сърцето ти има място да помогнеш и на едно куче. Ние вече имаме конфликти по нашите страници, ама що се грижите за помярчетата, дайте на децата. Знаете ли, че точно ние сме давали на децата повече, отколкото всеки един такъв пишещ сигурно. Обаче хората, които са принудени да живеят мизерно, те не могат да мислят за животните, защото те мислят за насъщни. За съжаление, това е реалността. Аз твърда в последно време, че българин първо е жесток човек и второ абсолютно не му пука, той се отнася към животните, към кучетата по-лошо, отколкото дори към едно прасе, което коли на Коледа и изяжда. Защото прасето го охранва с тази цел, а кучето не му пука какво ще стане. Защото не му служи за нищо. Абсолютно. Не дава мляко, не може да му яде месото, примерно. За него не служи за нищо.
И дано, говорейки за проблема с кучетата, все по-често поглеждаме вътре в нас, защото където има безотговорни хора, там има и бездомни кучета. Едни умират от болести, други от глад, а трети стават агресивни и създават сериозна заплаха за обществото. А вие кастрирахте ли кучето си? Всеки, който иска да помогне за решаването на проблема с бездомните кучета, може да дойде в Горни Богров и да си осинови чипирано, кастрирано и обезпаразитено куче.